се. Говори за овладяване на съдебната система, за натиска на магистрати през техните овладяване на прокуратурата. За овладяване на прокуратурата. Имате ли още аргументи, с които да му отговаряте? Всички аргументи по този спор са изложени в двете писмени предложения за неговото предсрочно освобождаване. Настояването за спазването на Конституцията, настояването за спазването на законите, завършването на работата на главния прокурор често, почтено, законосъобразно, с високи професионални и нравствени качества, не е овладяване на прокуратурата, това е правова държава. Георги Семерджиев вчера не се е явил на заседание в Софийски районен съд по дело, което е внесено в съда с обвинителен акт през 2013 година и 9 години стои на първа инстанция. Ще искате ли инспектората на Висшия съдебен съвет да провери, защото това дело 9 години, което е за нанасене на телесна повреда, е все още на първа инстанция? Разбира се, ще се запозная с случая и както в всички останали казуси, когато видя основания за това, ще сезирам инспектората. Друг е въпросът, инспектората как точно върши проверките, да се надяваме, че този път няма да се ограничат в странния формализъм. Господин Гешев ви критикува. Не мога да гадая. Господин Гешев ви критикува, че предложения, направени преди 2 години, свързани именно с тежки престъпления, не са... Не съм внимание от депутати. Това... Включително, че вие го атакувате за едно от указанията, което сте... Нека да припомним, че едно от основанията за предсрочно освобождаване на главния прокурор са незаконосъобразни методически указания във връзка с транспортните престъпления. Там има така объркване на понятия, и съответно при тяхното спазване има съдебни решения, в които се вижда, че съда констатира незаконосъобразния подход. Нещо повече, господин Гешев сам е отменил тези методически указания. Така че, нека тук да кажем нещо много точно и ясно. Именно за това... Аз считам, че главният прокурор, който в момента заема тази позиция, трябва да освободи. Не можеш с незаконосъобразни методически указания ти да указваш как да работят прокурорите и след това да очакваш техни законосъобразни действия. Как точно това да се случи? Вие ще останете ли министър на правосъдието, защото някой трябва да води тази битка, да кажем, с главния? Разговори за персоналния състав на новия кабинет с мен или с мое участие не са водени, не мога да ви отговоря беше към този момент. 30 юни ще има механизъм за разследването на главния прокурор. Той готов ли е тук? Да, механизма е готов. Даже днес на път за тук проверих докъде върви окончателното оформяне, правно-техническото на текстовете. По няколко въпроса работната група не постигна единомислие, има алтернативни решения, така че вероятно в части от законопроекта на обществото публичните консултации ще започнат с варианти, така че да се види кое решение ще намери по-добра подкрепа. Имайте търпение, до края на седмицата ще видите текстовете. Предложението на главния прокурор по отношение на пътно-транспортните произшествия и наказанията, идеи, които да ползвате и да ги придвижите нататък. И смятате ли, че увеличението на наказанията е полицейско? И конфискацията на автомобили. Тя казва за това. Това ли само с пътищата напред в измененията? С високите наказания. С високите наказания. Проблема с постоянното увеличаване на наказанията в България очевидно не работи. Неотдавна имаше подобен дебат в парламента по повод киберпрестъпленията. Много е ясно, цивилизацията показва, че не е строгостта на наказанието, а своевременното разследване и налагането на наказание всъщност имат своите последици. А в този трагичен инцидент от последните дни ние виждаме поредица от отказ или неспособност за прилагане на закона от поредица институции. Така че, разбира се, ние ще разгледаме тези предложения. Част от тях противоречат на Европейската конвенция за правата на човека. Именно от гледна точка на моторните превозни средства. Там трябва да се търси друго решение.
Но главният прокурор може би е време да заеме една позиция. Допреди няколко седмици той обясняваше, че това, което той е предложил към Народното събрание, било експертно мнение. Сега се оказва, че Народното събрание, като не ги е разгледало, не си е свършило работата. Нека да изясни всъщност каква е неговата теза. Прокуратурата забавила ли се в този случай в последните дни? Казахте, че някои от институциите просто не са свършили на време работата. След като имаме поредица от нарушения и лице, което продължава да управлява моторно превозно средство, вие считате ли, че държавата си е свършила работа? Аз не считам. Разбира се, аз казах много институции, не мога да кажа коя. Държавата си е свършила работата, като му е отнела книжката. Лека работа.